Здравейте, приятели! Вие гледате канала на Netco Films. Днес ще ви покажа нещо специално. Една разходка из Стария град на Пловдив. Място, където времето не тече както в останалия свят. Където всяка улица, всяка стена и всяка тухла носят отпечатъка на историята. Започваме нашето пътуване от сърцето на Стария град. Там, където всяка улица разказва история. Още с първите стъпки в Стария град ще усетите атмосферата, тишината, камъните под краката ви, ароматът на дървото и старото вино. Къщите тук са шедьоври на възрожденската архитектура, дебели довари, ерки, красиво изрисувани фасади и малки прозорчета с дървени штори. Някои от тях са реставрирани, други носят очарователна патина от времето. Тук се намира един от най-впечатляващите музеи в Пловдив – Регионалния етнографски музей. Помещава се в къщата на Агир Куюмджи Оглу, богат търговец от 19 век. Самата сграда е истински шедьовър на възрожденската архитектура. Вътре ще откриете експозиции, които показват живота, обичаите и занятията на хората от Пловдивския край, от носии и керамика до дърворезба и селско-стопански инструменти. Това е живата памет на българския бит. Това е Балабановата къща, един от най-добрите примери за възрожденска архитектура в Пловдив. Построена е в началото на 19 век и е принадлежала на богатия търговец Хаджи Панайот Балабанов. Къщата впечатлява с изписани тавани, резбовани мебели и големи салони, предназначени за срещи с чуждестранни гости. Днес тя се използва за изложби, концерти и културни събития. Атмосферата вътре е като в друго измерение. Стъпките ни отвеждат до Хисар Капия. Тук са минавали римски войници, а днес вървим ние. Построена е преди близо 2000 години. Оцелява през империи и векове. Над нея възрожденски къщи. Това не е просто порта. Това е история. Това е къщата Георгиади. Построена е през 1848 година от търговеца Агир Георгиади, типичната възрожденска архитектура, богата дърворезба, симетрични салони и голям вътрешен двор. Днес тук се намира музеят на Възраждането и борбите за национално освобождение. Сградата е не просто красива, тя пази паметта на цял един народ. Вътре дърворезбовани тавани, широки салони и тишина, която пази спомени. Експонати разказват за борбата за свободата, документи, оръжия, снимки на герои. Всяка стая тук е сцена от историята. Църквата Свети Константин и Елена е едно от най-древните християнски места в Пловдив. Построена е още през 4 век, когато християнството тъкмо започва да се утвърждава в Римската империя.
Днешният й облик е от 1832 година, по времето на Българското възраждане. Вътре ще видите великолепен иконостас, изработен от майстори от Дебърската школа, с изключителна фина дърворезба и впечатляващи икони. Тази църква не е просто религиозен храм, тя е духовен и културен символ на града, оцелял през вековете на историята. Докато се разхождахме по кълдърмените улички на Стария град, попаднахме на един от най-магичните места – малки магазинчета, пълни със съкровища от миналото. Тук може да откриете всичко – от стари грамофонни плочи, медни съдове, пишещи машини, до ретро играчки, часовници, стари фотоапарати, уникални джунджурики, които сякаш са извадени от стар филм. Всеки предмет носи своя история. Магазинчетата не са просто места за пазар. Те са минни музеи, в които времето е спряло. Тази красива възрожденска къща, сгушена в сърцето на Стария град, днес е известна като галерията на художника Златю Бояджиев, но малцина знаят, че всъщност това е била къщата на доктор Стойчо Чомаков, лекар, политик и един от най-активните борци за църковна независимост по време на Българското възраждане. Построена е през 19 век. Къщата впечатлява със своята типична симетрична архитектура, богато декорирани фасади и дърворезбован таван. Златю Бояджиев получава тежък инсулт през 1951 година. Златю губи способността да рисува с дясната си ръка, но не се отказва. С лявата ръка започва да твори отново с още по-силна енергия, цвят и характер. Днес платната му не са просто картини, те са израз на воля, талант и безкрайен дух. Това е червеният турски ресторант в Стария град. Място с интересен интериор, вдъхновен от съветската епоха. Предлага традиционна руска кухня и носи своята специфична атмосфера. Това, което виждате, е задната част на художествената галерия в Пловдив. Пази ценни творби на български художници и се намира в историческа сграда. Някои от къщите в Стария град са реставрирани, но са запазили старият си автентичен вид. Това, което виждате, е къщата на Ламартин, историческа сграда в Пловдив, свързана с френския поет Алфонс дю Ламартин. Това е къщата Калианти от първата половина на 19 век. Съчетава елегантен възрожденски стил с италианско влияние, необичайна смесица за Пловдив.
Сега ще си говорим за църквата Свети Архангели Михаил и Гавраил, едно от по-новите духовни места в Стария град на Пловдив. Въпреки че не е на стотици години като другите сгради наоколо, тя се вписва естествено сред възрожденските къщи и кърдорамените улици. Построено е съоръжение към традицията с проста, но елегантна архитектура, която не нарушава духа на мястото, а напротив, допълва го. Докато минаваш край нея, сякаш не я забелязваш веднага, но щом се приближиш, усещаш нещо спокойно и истинско. Тя не се набива на очи, а просто си стои там, спокойно и естествено. Тя е част от живата тъкан на Стария град, където новото и старото съжителстват в хармония. Отвън е семпла и чиста, но щом прекрачиш прага, атмосферата се променя. Вътре те посещат икони, светлина, тишина и онова усещане, че си на място, където хората идват не само да гледат, а да се помолят и да се почувстват по-спокойни. Посветена е на архангелите Михаил, Гавраил, символи на закрила, сила и надежда. Античният театър в Пловдив е построен през първи век от римляните, изсечен в хрома. Той побие около 5000 души и е сред най-добре запазните в света. Днес тук отново се провеждат концерти и спектакли, както преди почти 2000 години. Църквата Свети Димитър е една от най-старите в Пловдив. Сградата е възстановявана през годините, но пази духа на миналото. Отвън е скромна, но щом влезе ще посеща красив дървен иконостас, тиха светлина и мирис на тамян. Всяко ъгълче носи усещане за спокойствие и уважение към миналото. Църквата е посветена на Свети Димитър, войн, покровител на храбростта и силата. Старият Пловдив не е просто музей под открито небе. Той е жив град, в който всяка улица, всяка сграда и всяка църква разказва своя история. От античността до днес. Тук се преплитат векове култура, вяра и памет. Ако ти беше интересно това пътешествие из Стария Пловдив, цъкни един лайк, остави коментар и се абонирай за още видеа. Очаквате още яки места, кадри и истории. Благодаря, че гледа и до следващия клип.